Здравейте, казвам се Ирина Калина Гудева. Аз съм контрабасистката на трио Акордбас с Георги Василев китара и Стефан Шепюи бандонеон. Изключително удоволствие да сме част от този прекрасен фестивал, който се провежда вече трета година и всеки път надскача себе си по амплитуда, по амбиции, по силата, с която обединява все повече и все повече и китаристи, и любители на изкуството и музиката. И за нас е наистина огромна чест да споделим една програма, която сме направили специално за този фестивал, по музика на Астор Пиацола, Душан Богданович, Лео Брауер, Атанас Бояджиев и други, и по текстове на Богомил Гудев. Братството и изключителната любов към изкуството и най-вече китарата, които се усещат в атмосферата на този фестивал, ни карат да летим от вдъхновение и от любов и оптимизъм, какво може да направи един тим, който наистина вярва в българското, в силата на човешките взаимоотношения, в силата на музиката и също в осмозата на всичко, което казах до този момент, към едно по-светло бъдеще и на Плевен, и на китарата, и на България, ако мога така да кажа. Благодарим от сърце!